Една красива и представителна сграда от 100 години краси центъра на Хасково – Арменската православна църква. Тя носи името на свети Стефан или, както е на арменски език, Сурб Степанос. Зданието на църквата е завършено и осветено на 15 август 1925 година, на празника на Голяма Богородица, след което е предадено на църковното настоятелство. Първият етаж е отреден за богослужения, а на втория се помещава арменското училище. Куполът на камбанарията носи характерната пирамидална структура на арменската църковна архитектура. Историята е съхранила вековни връзки на българския и арменския народ. Около 5 век първите арменци се заселват на Балканския полуостров. Няколко века по-късно Византийската империя, вследствие на политиката на подпомагане, разрастването на арменските общности, вероятно на верска основа, но и заради положителните качества на тази етническа група, сръчност, изобретателност, търговски усет и трудолюбие, арменците, населяващи нашите земи, стават стотици хиляди. Арменската религиозна общност на халкидонитите основават Бачковския манастир. Съпругата на цар Петър I, Мария Лакапина, е внучка на византийски император от арменски произход Роман I Лакапин. Майката на цар Самуил, Рапсимия, също е арменка, и много други примери. Дългогодишна разпространена сред населението поговорка гласи: "Оплачи се на арменския поп". Но какво означава тя? В книгата си "Тъжни очи", Одисеята на едно арменско семейство, Ованес Салбашян разказва как във времената преди освобождението турските власти арестуват български революционери и ги изпращат на заточение в Диарбекир, който е една от древните столици на историческа Армения. Петър Берковски в едно от своите писма споменава, че когато са били в затвора в Диарбекир, когато ги е посетил арменския владика и разбрал, че един от техните хора е болен, тежко болен, веднага вслушвайки се в молбите на българите да спаси техния другар, той веднага се обръща към началника на затвора и го убеждава да му предаде болния, за да може той да му осигури лекар и грижи. Арменските първенци от занаятчийския еснаф успяли да издействат разрешение от турските власти да освобождават затворници, които владеят някакъв занаят, за да могат да работят в техните работилници. Понякога българските заточеници предявявали някакви изисквания пред турските власти, но безуспешно. Тогава подигравателно затворническите власти им казвали: "Оплачи се на арменския папас". След Първата световна война троянски гранчари започват изработката на фигурката на арменския поп, която е висока около 19-20 см и я разпространявали, но тайно, защото тогава била преследвана от българските власти. Съдбата не е особено благосклонна към арменския народ в новото време, като непрекъснато свързва съдбите на българите и арменците. Още през 19 век България приютява близо 22 000 арменски бежанци, подложени на репресии и масови депортации. По време на Балканските войни 1912 и 1913 година броят им нараства на 35 000, а през 1920 година в страната идват още 20 000 с Нансенови паспорти. Всъщност това е първият пасаван за бежанци, създаден в света, и затова той е наречен на името на своя създател Нансенов паспорт. Този документ е на два езика, на местния и на френски език, а Фритьоф Нансен за това, че въвежда първият в света пасаван за бежанци,
Получава Нобелова награда за мир през 1922 година, а паричното изражение от тази награда той използва за именно отново развитието на този институт Нансенов паспорт, наречен вече и на негово име в последствие. Българите посрещат арменските бежанци през годините състрадателно и съпричастно, което големият български поет и революционер Пейо Яворов предава и чрез своите стихове. Изгнанници клети от ломка нищожна, от винаги храбър народ мъченик, дечица на майка рубиня тревожна и жертви на подвиг чутовно велик. Далеч от родина, в край чужди събрани, изпити и бледни в порутен бордей, те пият, а тънат сърцата им в рани и пеят, тъй както през сълзи се пее. Установените в България арменци се включват активно в стопанския и обществен живот и допринасят съществено за икономическото благосъстояние и културно израстване на своята втора родина. Хасково е градът, предоставял през годините убежище на бежанците от Османската империя. Настъпилите ужасни събития в развитието на Първата световна война, хиляди арменци са принудени с кланета и жестоки репресии да напуснат Турция. 1,5 милиона от този народ тогава е погубен заради враждебните позиции на Турция и Русия и убеждението на властите в Анкара, че арменското малцинство е проводник на руските интереси. Оцелелите се насочват към България. Във второто десетилетие на 20 век в града започва бурното развитие на фабричното копринарство. Открита е една от първите фабрики на свилоточене, наречена Свила. Собственикът ѝ, също арменец, настанява на работа новопристигнали арменки, които в турския град Бурса са работили в копринарските фабрики. Не след дълго в града вече работят 8 фабрики за преработка на копринени пашкули и добиване на висококачествена коприна, която успешно се търгувала на най-големите престижни пазари за коприна в Европа – Милано и Лион. Още с пристигането на арменските бежанци от Турция по време на Първата световна война, образувалата се вече голяма и задружна арменска общност в Хасково решава да построи свое място за богослужения. За целта те закупуват парцел с малка постройка в центъра на града и я преустройват в параклис. Устроен като молитвен храм, в него за първи път е извършено богослужение на Велик ден през 1923 година. Една година по-късно е избрано църковно настоятелство и е учредено дружество Аракс, което общността натоварва с важната задача изграждането на красива църква с училище, което да служи за молитвен дом на всички вярващи и православни християни. В 50-те години на миналия век славата на радио Ереван, всъщност на арменския Хайгаган радио, достига до всички краища на Европа, но най-вече в източната част, откъдето именно и става известно под името Радио Ереван. Повечето от вицовете започват с слушател задава въпрос на Радио Ереван. Радио Ереван отговаря. Всъщност, произходът на тези отговори идва от едно предаване с въпроси и отговори, което е излъчвано по Арменското национално радио по време на социализма. Казва се, че славата на тези вицове идва от един водещ, който обяснява разликата между капитализма и социализма. Той казва, че при капитализма човекът е експлоатиран от човека, докато при социализма е обратното. Както се досещате, той е бил уволнен моментално.
Хасково е един от градовете, приел най-много арменски бежанци и особено при последните масови заселвания. Днес тук продължава да живее сравнително голяма арменска общност, която през годините е изградила дългогодишно естествено приятелство с българското население, понасяйки заедно капризите на времето и горчивите разочарования и дните на всемирна радост.